ето от целият този народ. Това пред мен са Брат Пит и Анджелина Джоли, естествено пластмасови. Пека, аз съм снимка с него. От целият този народ е узнал да се снима с този Сони. Как се каже тази мацка, как се каже Земли. Трябва ви да диша моля. Леонардо Ди Каприо, ето го там величината на Леонардо Ди Каприо.